Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената и стига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх, на безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее и в нашата история, кад легенда крее. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата строшава зъбът. О, Шипка! Идете си още Балканът, щом буря зафаща, спомня този ден бурен, шуми и препраща, славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Гвардейски представителен духов оркестър с диригент подполковник Ради Радев, главен диригент на Българската армия. Чухте маршът "Боят на Шипка", авторска композиция на подполковник Ради Радев.